Добър вечер, дами и господа. Това е национална телевизия България 24, а вие гледате коментарното политическо предаване Точка на кипене. Знаете, нашият характер е в нашата ангажираност за всичко, което се отнася до България и българите по света. Темите избираме заедно, защото и за вас, драги зрители, а и за нас като национално отговорни журналисти, не е без значение в каква среда за сигурност се развива България. Аз съм Людмил Митакев, останете с Точка на кипене. Точка на кипене е вашето предаване за политика. Затова вашите въпроси, мнения и позиции са важни за нас, а тях може да изразите на телефон 02-988-0565 или на страницата ни във Фейсбук. Гледайте ни! В студиото тази вечер сме с посланник Любчо Трухаров. Добър вечер, господин Трухаров. Добре, да ви представя на нашите зрители. Господин Трухаров е бил посланник в Хърватска, Босна и Херцеговина. Има и два дипломатически мандата в Белград. Добър познавач на македонския въпрос, защото тази вечер ние ще развиеме тезата за това, може ли, драги зрители, да се твърди, че самото правителство в Скопие минира амбицията си още тази година да започнат преговори за членство в Европейския съюз. Господин Трухаров. Аз искам най-напред да благодаря за поканата да говорим на тази тема. Като осъзнавам риска да говоря като експерт, след изобилието от коментари, разговори по българските медии по тези въпроси, особено в последно време, във връзка с работа на нашата историческа комисия, съвместната, и въобще с развитието на отношенията с Република Северна Македония в последно време, особено през близката перспектива тази държава да започне преговори за членство в Европейския съюз. Така че готов съм и на разположение на вашите въпроси. Ами, направо да формулираме пред уважаемите зрители двата въпроса. За историята, за това, че до 1944 година това е българска история, която се краде от македонците. Другото за езика. А ето днеска, драги зрители, Вечерни лист, хърватско издание, уважавано, казват, македонците не съществуват, те са продукт на инженеринга на Тито. Прави ли са колегите? Не съвсем. Ще говоря и по този въпрос за нашите приятели Хърватия. Но това, с което започнахте в началото за политиката и действия, които върши правителството в Република Северна Македония в последно време, наблюдавайки продължение на близо половин век как реагира официално Скопие на всяка една инициатива или всяко едно българско становище по развитие на отношенията, моя извод, че с сегашното поведение на правителство Скопие, ние се връщаме 70-те и 80-те години на миналия век. Та и тази антибългарска риторика се засили изключително много. Абсолютно. Затова, защото ангажиране и е насочен определен потенциал политически, дипломатически, пропаганден и така нататък, който е оттренирал този въпрос. Хватките да противодее. Да, познато всичко и методите, и средствата, и така нататък. По-лошото е обаче, че сега във връзка с тази перспектива за членство и по-голямото внимание, което Европейския съюз отделя на Балканите, конкретно на Западните Балкани, още по-конкретно Република Северна Македония и Албания, предвид перспективата за членство, виждаме още по-масирано търсене и настояване за външна подкрепа на тяхната политика и на тяхната идеология. Това е един нов момент, който много внимателно трябва да се анализира от наша страна, особено от нашето представителство в Брюксел, нашата дипломация. Да, но пък от друга страна, комисарят по съседската политика и разширяването Оливър Вархели
заяви в Скопие, той отиде на крака там да разясни позицията на Европейския съюз. Той каза буквално следното. Ще бъде много трудно евроинтеграцията на Република Северна Македония да се придвижи напред, ако проблемите със София не бъдат решени. От това по-категорично? Да, това трябва да сме доволни от една такава позиция. Но в същото време това е опит за натиск, както към Скопие, така и към официална София, за действия, за активни действия. Въпросът, който сега стои пред нас, готова ли е България, готова ли с програма, така да се каже, какво и как да се действа, след като остава по-малко даже от един месец до момента, когато вземе решението за започване на преговори. Добре, ние нали излезнахме с един много категоричен меморандум, който е разпратен във всички столици на държавите членки на Европейския съюз. За този меморандум аз научих от средства за масова информация в Република Македония, тъй като не можах да го намеря лично да видя съдържанието му. Кой, кога и как го е изготвил и точно какво предвижда. Но аз се надявам, че нашата дипломация има хора и експерти, които са се постарали да поставят нещата така, както трябва. За съжаление, този меморандум излиза твърде късно. Защо? Твърде късно. От една страна, той трябваше да излезе преди да започнем да се готвиме за подписването на този договор за приятелство, добросъседство и сътрудничество. За да запознаем нашите приятели в Европейския съюз и в НАТО за какво става дума и кои са реалните, същинските проблеми между двете държави. Сега в тази конкретна обстановка, когато Германия води Европейския съюз като председателство, когато Германия е организатор на тъй наречения Берлински процес и когато начало по реализацията на този Берлински процес е възложено на България и Република Северна Македония да водят нещата, време почти няма да се извърши тази подготвителна работа и да предприемем някакви конкретни действия за защита на нашата кауза. Добре, да се върнем към работата. Вие казахте, че искате да говорите за работата на двустранната комисия. Аз, драги зрители, неведнъж в това студио съм изразявал мнението си като автор, че работата е едностранно блокирана от колегите от Скопие. Какво да очакваме от тази комисия? Аз бих помолил по този въпрос да ми дадете повече време да говоря. Заповядайте, ваше времето. Като ще се опитам да кажа така откровено някои неща, които може би не са казвани досега. Тоест поемам риска да кажа такива неща като експерт. Това, което става с комисията, е много показателно за това как България защитава своите национални и държавни интереси по отношение, по тъй наречения македонски въпрос, конкретно отношенията с Република Северна Македония. Защо? Както знаете, и тук нашите зрители вече го знаят, и много пъти е говорено, с този договор за приятелство, добросъседство и сътрудничество, българската държава постави голямата отговорност на българските историци да работят, да преговарят, да намерят решение на проблемите и да докладват за някакъв успех, което, т.е. поставя на задачата така, че тази комисия трябва да решава двустранните проблеми. Мисията невъзможна. Мисията невъзможна. Натоварени бяха представители на нашия, така да се каже, интелектуален елит. Професорите наши, специалисти и така нататък. Няма имена. Много авторитетни хора, които уважаваме. И как се получи на практика? След 3 години, най-малко 10 срещи проведени, след третата година те излизат вече открито със становище, че те няма да могат да решат проблемите за двустранните отношения, затова защото политиците не са си свършили работата. Добре. Това са трима души, слушах от представители на нашата комисия, които така казват. Защо? Какво означава той? Признават те, че политиците не са си свършили работата. Как да го тълкуваме? Какво трябваше да свършат политиците? Политиците трябваше да свършат това, което свършиха гръцките политици
при подготовката на тъй наречения Преспански договор. Почти 30 години се преговаря, политиците са договорили, даде рекар бланш на историците да се съобразят с тези консенсусни съгласия между двете политически, така да се каже, гарнитури. И това бяха преговори на най-високо политическо равнище. Да, и то знаем. дълги години. Да. Добре, не е ли време да се каже, че работата на комисията е параван, драги зрители, за Скопие да не се върши работа и да се протака напредъка в разчистването на проблемите? Ето, например, вице-премиерът и министър на отбраната Красимир Каракачанов, драги зрители, може би не сте чули, отново да го кажа. Господин Каракачанов спомена за по-радикален начин. Направо да се изпрати един инженерен полк, който да разчисти всички паметници в Македония, на които е изписано, че българите са фашисти и окупатори. Не бих казал, че става въпрос за параван. Но аз мисля, че нашия политически връх просто търси алиби за оправдание на своето бездействие. Бездействие продължение на 30 години. Откровено казвам. 30 години, наблюдавайки преговорите между Атина и Скопие, мазохистично, мълчим, казваме, че това е двустранен проблем, разбирайки, че засяга коренни български национални и държавни интереси. Става въпрос за македонския въпрос. Да не казвам какво означава за майка България и за българите Македония. За това няма нужда. Защо не пожелаха да преговарят? Нито пожела София, нито пожела Скопие. Коя е причината? Разговаряхме политици, дипломати на срещи, на суфри, двустранни, многостранни, разговаряме ампасант, както се казва, но за проблемите не сме разговаряли. По някой път, чрез медиите, каже се нещо Скопие, отговори се от София или обратно и така нататък. Преговори не е имало. И аз искам накратко да кажа, защо не е имало преговори? Защо не пожелаха нито София официална, нито официално Скопие да преговарят? Защо? Защо? Ще кажа, за българската страна. Първото е страх да се започне, да се дълбае, да се решава това въпрос. Поради още ехото от миналото, което има. Тъй като много наши политици и дипломати, и историци са пострадали от това, че са дръзвали нещо самостоятелно да кажат как да се решават въпросите. Пострадали са исторически, на което аз съм бил свидетел. Това е първото, страха. Второто, некомпетентност. Тия наши дипломати и политици, които бяха навлязли с десетилетия да наблюдават какво става в този субект оттатък в Югославия, Вардарска Македония, Южна Сърбия, Република Македония и така нататък, те изчезнаха. След промените, които настъпиха, и дипломати, и политици, поради разни реформи, действия наши, бяха отстранени от, така да се каже, от публичния живот. И дойдоха и нови поколения. Политици, дипломати, журналисти и така нататък, които много малко в процеса на своите обучение и израстване можаха в дълбочина да бъдат запознати, проблемите, да разберат проблема. И тук правя малко отклонение преди да продължа. Не случайно и сега виждаме в българското общество какви са реакции на това, което се случва. Видяхме 20 български интелектуалци с официално писмо и декларация, стават напълно на подкрепа на позициите на Скопие. Което е абсурдно, което е много показателно. Казах две неща. Първото е страх, второто е некомпетентност и третото. Третото е вътрешното разделение в България. По тази тема македонски въпрос. Защо? Затова, защото в исторически план българската държава е правила грешки. И царство България, и след това комунистическа България при управлението на Българската комунистическа партия. И ние в България все още не сме разчистили тези неща. И българският политически връх
няма обединена, обединяваща позиция по тези неща. Тоест национална концепция за решаване на македонския въпрос. Това, което... Както има едно безкрайно бетонирано единство между всички гръцките около политически... Нас, Гърция, за Костинюстек, Румъния, Сърбия и да не наброявам и така, албанците концепции, България няма. И е, това стара, ще завърша с стара това. Грешка, да. Завършвам с това. Нямаме становище по това. Какъв е приноса на нашето съюзничество с хитлеризма по време на Втората световна война? Какъв е приноса, за да се реализира това, което стана във Вардарска Македония или Южна Сърбия по реализацията на тази доктрина за македонизма? Тоест, нямаме, защото едни от основните аргументи на Скопие, когато тръгват срещу България, фашистската окупация на Македония, от бугарите. Това е едното. И другото, свързано с това, това е за грешките в политиката на Българската комунистическа партия, бидейки подчинение на Коминтерна. А Коминтерна е фактора, който директно наложи създаването на тази македонска нация. Тоест имаме два фактора, които, значи, царство България, комунистическа България, които със своите действия и бездействия допринесоха, спомогнаха да се реализира този проект, би го казал. Сърбо-коминтерновски политически проект в Република Македония. Ясно, но все пак за нашите зрители не може да не кажем, че македонски език е изкуствено създаден за една нощ на една печатарска машина в един манастир, че за една нощ е формирана македонска нация под благосклонния поглед на Москва. И всичкото това нещо, между другото, това са само две от нещата, които са изложени в меморандума, изпратен до европейските столици. И искам още нещо да кажа. Не, че, драги зрители, се явявам защитник на управляващите, но министърът на външните работи Екатерина Захариева категорично каза, че няма отстъпление от този меморандум и то го каза пред своя македонски колега Бояр Османит съвсем неотдавна. Да, вашия въпрос засяга бих казал обобщено другия въпрос, но той иска по-дълъг разговор. Кой, кога, как и защо наложи създаването на македонска нация в средата на 20-я век в Европа? Македонска нация на етническа основа. Обърнете внимание. На етническа основа. В момент, в исторически период, когато Балканите са парцелирани от оформени вече етнонационални държави. Етноси. Гърция, Сърбия, албанци, България. Между тия четирите няма друг субект държавен. Няма друга нация, която исторически да е доказано, че съществува. Няма ясно, македонски етнос. За да не доминира България. Да, няма македонски. Няма македонска етногенеза. Няма македонска църква, няма македонски език. И стигаме до това. Кой и защо? Тук разговора, зато и го определям, македонската нация и този антибългарски македонизъм е сърбо-коминтерновски проект, който се реализира в Република Македония. Тоест Република Македония като част от Югославия. Тук можем още по този въпрос да говорим, но на въпроса. Декларацията, която е направила нашата външна министърка, аз бих желал да е така и точно така да е казала, че няма категорично. Но имам съмнения. Имам съмнения за това, защото наблюдавайки поведението на нашите приятели в Европейския съюз, поведението конкретно на Германия, бидейки председателстваща, въобще поведението на съседните държави,
имам едно опасение, че ще бъдем принудени да допуснем да започне началото на преговорите на Република Северна Македония с Европейския съюз. Разбира се, ще търсим някакво алиби, някаква формула, която да ни помогне да нарушим това, което е казала госпожа Захариева. От това се опасявам. Ще бъдем принудени, затова защото в последния момент започваме да действаме много късно. А другата страна, Скопие, официалния политически връх, е подготвен. Работи политико-дипломатически много активно, има свои спонсори, има и свои помощници и в Брюксел, и в рамките на НАТО, и така нататък, така нататък. Това е друга тема, за нея няма да говоря. Но не можах да говоря защо се страхува Скопие да влезе в преговори с България. Те също не искат. И не са искали никога. Те бягат. Защо? Защото знаят какво се случи и по време на войната, и непосредствено след войната, за геноцидните действия, които бяха извършени срещу македонските българи. Знаят го това. Но това не им пречи да пише, че българите са окупатори и фашисти. Защото ако се отвори, ако тръгнат те да разчистят за своето минало, за Втората световна и непосредствено след нея, трябва да признаят тези реалности. Това са няколко десетки хиляди, между 20-30 хиляди директно избити. Затворени, лагери и така нататък. Да, но това не му попречи на премиера Зоран Заев на 11 октомври, националния празник на Република Северна Македония, отново нали, да направи изказвания, насочени срещу България. Страха те да разчистят със своето минало и да тръгнат към демократизация и реформи, това е големия проблем. Защото езика, църквата, пропагандата, учебниците по история, всичко това е следствие от тази идеология, от този проект. Идеология и политика. Ние не сме поставили ударението това за преговори да изясняваме. Ако трябва да се извиним едни на други за станалото. Знаете ли, ето тук ще завърша тази тема. Германия, каква позиция има днес, когато други държави имат претенции към нея и напомнят за хитлеризма. Примерно Гърция, както иска компенсация. Ето едното е Гърция, другото е еврей, това е Израел, при посещение на най-високо равнище. Вижте формулата, която те използват, Германия. И президента, и правителство, и външно министерство. Днешна Германия признава своята политическа и морална отговорност за престъпленията на хитлеризма по време на войната. Така е, да. Това е... Аз питам, можем ли и ние, България, да кажем, става въпрос и при царска, имаме царска България и комунистическа. Това е едната държава. Тя е една и съща прелива от една система в друга, от един режим на друг. Но грешки са правени. Имаме ли силата да кажем? България... Днешна България трябва да запитаме, признава своята политическа и морална отговорност. Ето, формулирам. Признава своята политическа и морална отговорност за съюзничеството с хитлеризма по време на Втората световна война. Включително във връзка с администрирането, във връзка с депортацията на евреите и да не наброявам в другите области, които са последствията от нашето съюзничество. Да, ама ние да го чуи време... госпожа Мергел той. Да, в същото време сме вложили толкова много пари и икономическа мощ за развитието на Македония. Това е, какво сме дали, какво сме платили. По времето на Борис III се вкарва електричеството в Скопие. Но казвайки това, приятелю, трябва да кажем и другото. Да признаем България, днешна България, признава политическата отговорност за грешната политика на ръководство на БКП, подчинена на Коминтерна. Това съм абсолютно убеден. Защо? За извръщенията в Пиринска Македония. Сдаде, тя изостави Вардарска Македония, напусна я, остави на сръбските комунисти да й направят партия, да организират съпротивата, да й направят основ, новата държавност и техните служби да тази вахканалия
да извършат с убийствата и това на българите в Арабска Магедония. Тоест, двете неща. Върват едно сила... за друго, да. А, така, така. Добре. И да искаме от тях същото. Естествено. Те да го признаят. Естествено. Тогава можем да си стиснем ръцете и ще вървим напред. Но, за съжаление, не виждам опити и усилия нито от София, нито от Скопия да се направи това нещо. Драги зрители, да ви напомня, че редакционният номер е 02-988-0565. Може да изразявате вашите позиции, мнения, съгласие или несъгласие. Да се върнем обаче към реалполитик, както казват немците. Има спекулации, че премиерите Бойко Борисов и Зоран Заев най-накрая ще се договорят под една или под друга форма. Има ли истина в това, че още повече, че предстои среща? Евентуално, може ли да се очаква един документ, изработен от двете правителства, една декларация, която да има силата на допълващ договор за приятелство документ? Аз смятам, че сме изтървали момента, когато е трябвало да се разсъждава на тази тема. Експертите, на които аз, с които познавам по македонския въпрос, имаха друго становище. Когато се подписва този договор междудържавен, който би трябвало да бъде на една страница, този междудържавен договор, да бъде съпъсван с пътна карта за решаване на наследените от миналото проблеми. И това, което направиха гърците, така, реално, с преспанския договор. Пропуснаме. Сега вече е късно. Те нито има време, нито ще се съгласи с копия някаква декларация, защото те се смятат за победители. Те целесообразно и насочено отласкат нещата. Видите ли, българите заради историята и заради нацията, идентичността, не ни пускат. Ние подкрепа няма да получим от никого в Брюксел, ако оставим да се трактуват проблемите между България и Република Северна Македония, че това е само историографията. Не е само историографията. Това, така, тази историография, помните си, председателя на тяхната комисия, какво каза в началото? Може нещо да се договорим, значи променим нещо учебниците, но трактовката, историографията няма как да се промени. Значи, за тях е важно как ще се интерпретира тези факти, документи, а не самите факти, не самата историческа истина. Как се тълкува? А това го наследяват от техните предшественици, които в исторически план също казват. Не са важни тук историческите документи. Не е важно, фактите, че Гоце Делчев, че от българско семейство, че учи от всичко. Важно е как ще го тълкуваме. Това е трагедията от татък и те трябва да бъдат принудени не да тълкуват. Не да тълкуват. А да признаят. Днешни позиции, да признаят фактите и това, документи. За което говорим. Господин посланник, имаме зрител. Заповядайте, вие сте. Ало? Да, слушаме ви. Здравейте. Аз мисля на Зоран Заев да се зададат, защо не се зададат там едни много важни въпроси, но преди това ще ви кажа, ние не трябва само да се укоряваме, защото България никога не е имало фашизъм. Така че никаква фашистска окупация не е имало, това просто не мога да се чува вече, повече не трябва. Защото те само това и чакат там да се хванат. И както казва тази професор Лизбет Любено, абе тай първо да ги пуснеме, после ще гоним дивото и Михайло и така. Сега, на Зора Заев трябва да му се зададат следните въпроси. И даже предварително една анкета въпросник. Признава ли той Фермана документа от 1870 година за екзархията? Преди това, признава ли Византия, която при Кан, Пресиан или вече цар, признава обединението на куберовите с аспурговите българи? Това е 840. Признава ли 997 година, когато папата признава цар Самуил за император, българския цар Самуил за император на българите, който е родственик на цар Симеон и така да. Признава ли архиепископа Охрид, който е назначен от Василий II
македонец Йон Демерски на темата България от Костур до Белград, включително и от Триадица до Драч включително. В края на 11 век признавали епископа от Охрид Теофилът, който казва за Кирил и Методи българите, че наши другите българи, неговите ученици, в Простаро житие на Константин Преславски пише, че те на него възлагат, те правят азбуката, посвещават на него и така. Това е признато от този архиепископ Теофилак, края на 11-ти и началото 20. След това да не говорим и за един хронист от 12-13 век началото, което много неща има тук. А защо ние само трябва да се укоряваме? Ние стъкави, ловата кава. И те това чакат, а те не признават най-важната историята. Как може да ги тръпиме тия работи? Много за вашето изключително компетентно мнение, основаващо се и на исторически факти. Точно това говорим в редакцията, че са неоспорими историческите факти, но хората от Скопие, членовете на тяхната част на комисията, не желаят да се съобразят с тези факти, а те казват, ние ще си ги тълкуваме така, както искаме. Така ли е, господин Трухаров? Абсолютно искам да отговоря на уважаемия зрител. Той е абсолютно прав на зададените въпроси. Първо, историческата истина е позната на цивилизования свят. За съжаление, нашите приятели в Скопие, тяхната позиция е такава. Не са важни тия истини, които българската страна ги представя и така нататък. И цялата световна историография. Вече това и ние ги тълкуваме така. Както знаете и за Самуил. Малко бяхме подлъгани, че въпросът е решен, че Самуил е български цар. Те имат за това оправдание. Самуил е български цар, защото е взел това, титлата на български цар. Но той управлявал едновременно и българи, и македонци, и сърби, и гърци, и така нататък. Тоест, те имат трактовка, те имат учебници, което всичко е тълкувано превратно и фалшифицирано. Не случайно, когато се зададе един въпрос на Никола Груевски, бившия премиер, защо той разсъждава така, не приема историческата истина? Така пише в нашите учебници. Така са му написали академиците, Ману, македонска да е менуки. Да. Така казват професорите в университета, учителите в училище и така нататък. Другото, което е важно, което засяга, не съм говорил на тази тема. Аргументите на Скопие, най-силните аргументи, които фащат Декиш за тия непознавачите, които аргументи подлъгват и в България определени хора, които не са запознати дълбочина, за наричаната от тях българска фашистска окупация. Моето лично мнение, нито е имало българска окупация, нито е било фашистка българска окупация. Това си е самата истина. Окупация имаме, когато една държава влиза на територията на друга държава с военна сила и я превзема. Вардарска Македония не беше държава 1941 година, тя беше Южна Сърбия, област, част от Сърбия. Преименувана така от Белград. А Сърбия окупира тази територия в нарушение на договора, който Фердинанд и Александра бяха сключили, както знаят познавачите, за тъй наречена спорна и безспорна зона. Т.е. сърбите завладяха сила с Балканските войни тази територия. Ако има окупатори на Вардарска Македония, това са най-напред. Тя е превзета Югославия от Германия, защото върховната власт на окупирана Югославия имат германците отново. И окупатори са били сърбите на тази територия, Вардарска Македония. Затова, защото сърбите на тази територия, всички тези статистики, които исторически са известни, са най-малкия елемент, етнически елемент на тази територия. Не случайно и 75-та година сам Ботев в негова статия пита какво търсят сърбите в Македония. Всичко показва, че доминиращото население, което е етнонационално определило се вече, са българите, славянско население. Сега, знаят за и в Европа, и съседите,
цяла Европа, цивилизионният свят знае, че екзархията, която създава, която определя, става сферман на султана. Когато е нямало българска държава, т.е. да има някакви лостове, за българизира там някакво население. Той е просто... Така. Знае тая екзархия, че е българска екзархия, във фермана за българите. Конференцията 76-та година на Великите сили потвърждава тази етническа територия на българите. И освен това, тази екзархия разпространява се почти на цялата Вардарска Македония своята дейност. А екзархията е българска църковна, етнокултурна и просветна организация. Нима не знаят гърците андарти, сръбските четници с кого се вели. Ами ВМРО, нима не е известно. Самия Коминтер до средата на 30-те години знаят, че има едно българско национално освободително движение в Югославия и това е ВМРО. Няма Но друго. И това се фалшифицира. Тоест, не можем ние от тук да им наредим сега. С тия преговори исторически ала-бала, нищо не може да се реши. Но ние трябва да поставим условия. Много наши политици осмелиха се да кажат, че България ще постави червени линии, да не казвам имена на външни министри, т.е. няма да ги подкрепяме за членство в НАТО. Друг каза, ще поставим условия. Никой не дръзна тези условия да ги каже кои са. Нещо точно обратно. Ние сме сега пред една такава действителност. Скопие на нас да поставя условия и червени линии. Явно възбудихте голям интерес, господин посланник, защото отново имаме зрител. Заповядайте. Ало? Да, слушаме ви. Добър вечер. Добър. Няма да говорим за окупации и за агресии в Македония. Я ми кажи това, господин посланник, ли е какъв е. А, моля ви малко по-уважителен тон, ако обичате. Добре, добре, добре. Значи, кога идват българите тука? През 535 година има Охридска архиепископия. Българите къде са по това време? Няма ги. А още 200 години по-късно приемат християнството. И 1000... А не, нещо бъркате. Охридска архиепископия няма през 6 век. Много ви моля. 535 година мога прочетете българска история на църквата. Там го пише много добре. И няма кой да лъжите. Какво ще кажете, господин посланник, за това? Сега... Очевидно, господин, имаме и такива. Той не е виновен за това свое разбиране, след като много дълги години по тия теми не се разговаря. За тази общественост и за населението в Вардарска Македония. Население, което трябваше да оцелее след войната, въпреки тия условия, които бяха наложени. Да оцелее физически и духовно. И то преклони глава да приеме, че са македонци, а не са българи. А тези, които не приеха той, не са притиха с главите. Или физически ликвидирани, или духовно убити, минавайки през лагерите Голиоток и Дризолок, концлагерите и така, и другите, които избягаха. Но тук пропуснах един въпрос, не ми стигна времето. Казах, че няма окупация, няма и фашистка окупация. Отговор на този въпрос при нас също се приема. Била ли е фашистка държава в България в този момент? Еми. И още по-далече. Имаме дори и 23-та година антифашистско въстание. Имало ли? Това, че е имало в България структури, политици, сдружения, единици и така нататък, че са приети някои закони, не означава, че държавата като система, като политика е била фашистка държава. Затова, защото и днес имаме държави, няма да ги наброявам, която има фашизирани елементи, неофашисти и така нататък, но не са фашистски държави. Добре, тоест, нека да се върнем към... Не е нито фашистска окупация, нито е само окупация. Аз съм абсолютно убеден в правотата. А защо приемат българските политици? Защо един такава голяма колосална личност, археолог като Богдан Филов, се съгласява и става съюзник с Хитлер?
Тук нямаме време да говори. Влиянието на ньой, влиянието на катастрофата, за което България и българския народ не е виновен. Нека да се върнем в действителността, защото тази тема и 5 часа да говориме, няма да може да изговориме. Но на 10 ноември в София ще има заседание на Берлинският процес за ускоряване на приобщаването на Западните Балкани към Европейския съюз. Вашето мнение, ще има ли пробив на тази среща? Аз не очаквам пробив да има, като ще се постараят, както казах вече, трябва да намерят някакво алиби и Заев и нашия премиер да се съгласят да продължи това, което е намислила Меркел и Европейския съюз, да започнат преговорите. Аз се опасявам, че формулата и алибито ще бъде, бе, България ще има възможност след това при отделните преговорни глави пак да спре членството и така нататък. За мен критичен момент е сега, когато България трябва да сложи най-напред в двустранен план на Скопие на масата нашите изисквания. Какво? Не да казваме ни историческите истини и факти. Това, което цивилизования свят е приел от последните, кажа, 150 години, т.е. най-новата история. И конкретно, кога се роди тази нация? Кой и защо и как стана да се роди? Така наречения инженеринг. Инженеринга, този проект сръбско-коминтерновски да има такава нация. Имам отговор на този въпрос, но предполагам, че нямаме време да говорим. Доста противоречиви мнения чухме и от нашите зрители и една доста категорична позиция за предстоящото развитие на отношенията с Скопие с две думи. Вашата прогноза дали до края на годината ще се състои първата междуправителствена конференция Европейски съюз, Република Северна Македония и Албания? По-скоро да, тъй като няма никакви признаци управляващите в България да вземат категорична позиция и да я заявят една ясна линия на поведение от тук нататък. Конкретно да каже какво искаме от Скопие. Не за историята, не за езика на омразата, не за църквата и така нататък, а как този голем е въпрос. Как ще излезем от наследството, ще се освободи и Скопие и София от тези окови, които най-близката история, особено около войната и непосредствено след войната, остави за нас. Много ви благодаря, господин Трухаров. Драги зрители, благодаря ви, че бяхте с коментарното политическо предаване Точка на Кипене. А сега останете с новините на Национална телевизия България 24. Желая ви хубава вечер!